Здравейте на всички и добре дошли в моя канал. От доста дълго време обмислям да създам канал с подобно съдържание, но все не ми достигаше смелост. Но с годините просто реших да опитам. Да ви се представя набързо, родом съм от град Монтана. Израснал съм в София, работил съм по морето, както и един сезон в Гърция. 11 години съм живял в Англия, но в момента се намирам на територията на Германия. Тук работя и тук живея. Отскоро. Оттам разбирате, че аз съм човек на промените, не се страхувам да променя нещо и да се опитам да го подобря. Благодарение на това аз реших да създам този канал. Годините, които прекарах в Англия, ме научиха на доста опит и се срещнах с доста хора, които по един или друг начин се поинтересуваха от това как аз съм постигал мои успехи в фитнес средите, да кажем, защото аз от край време съм спортна личност, харесва ми всякакъв вид спорт, обичам да ходя на фитнес, обичам да играя в футбол, всичко свързано с спорта. И просто по един или друг начин успявам да запазя една добра форма и да я поддържам. И благодарение на това много хора се допитват до мене, нали, ама как го правиш, ама какви диети спазваш, нали, защо аз не мога да го направя. И оттам идва моя отговор. Моя отговор винаги е бил: нещата се случват тогава, когато ние самите сме готови за тях. Не съществува за мен величината всичко с времето си, защото времето идва тогава, когато ние му позволим. Ние сме готови и ние сме готови на жертви, защото всеки един резултат в живота изисква определени жертви. Така мисля аз. Не знам, вие кажете как смятате. Точно поради този факт много хора се допитват до мене, как поддържаш тая физика. И аз винаги казвам, постоянството е ключът, но същевременно осъзнавам, че аз не съм един от най-постоянните хора и много пъти съм се предавал точно тогава, когато съм постигнал целта си. И точно това мисля, че е проблема при нас хората, че ние поставяме си нещо за цел, борим се и точно в момента, в който вече сме на път да го постигнем, нещо ни пречупва, нещо ни казва: достатъчно, сега изглеждаш добре, нали, не дей повече да се тормозиш. И там идва този тънкия момент, в който ти осъзнаваш, че това е момента на пречупване и ти трябва да го преодолееш. Не можеш просто да си кажеш: аз изглеждам достатъчно добре. Да, ти изглеждаш достатъчно добре, но в момента, в който решиш да направиш крачка назад, това означава, че после трябва да направиш две напред, за да постигнеш това, което можеш просто да поддържаш. И затова реших да го създам този канал. Тук няма да видите някой, който ще ви говори за някакви забранени субстанции, ама вземете това, ще изглеждате добре, за стероиди, за такива работи. Не, от мен няма да чуете нищо подобно. Моята идея е да обменяме опит и аз да се интересувам
от това как вие искате, какво съдържание искате да правя. Всичко в този канал ще зависи от това вие какво искате да чуете и аз ще правя всичко възможно да ви го обясня по начин, по който аз го разбирам, начин, по който аз виждам нещата, моя мироглед, но и същевременно по този начин аз ще обменям опит с вас. Става въпрос, аз никакъв случай не мога да кажа, че аз съм достигнал някаква такава извънземна форма и разбираш ли, не искам да чувам чуждото мнение. Напротив, аз искам да... Защото съм сигурен, че много от вас са много по-постоянни от мене, много по-стрикни, но аз ще ви разкажа аз как съм постигал целите си, примерно как съм направил трансформация за 90 дни, която беше доста успешна, как след това е дошъл момента, в който аз съм си казал, нали, достатъчно сега, нали, изглеждах добре, сега мога да си похапна малко, да се отпусна. Да, човек винаги може да си похапва, но винаги трябва да има едно на ум, че за да поддържа формата, в която най-много се харесва и иска да се вижда и иска да изглежда по този начин, той трябва да бъде постоянен, което при мен е основен проблем, както казах. Както вече казах, аз съм сигурен, че много между вас са доста по-стрикни от мене, доста по-постоянни, но просто при тях нещо друго се пречупва, нещо друго куца. И аз бих казал, ако някой го интересува какво работи при мен, нали, не казвам, че това задължително би проработило и при вас, но това е моята идея. Тук да разбием мита, че всичко трябва да е супер стриктно, да се следват калории. Не, трябва да се достигне до един момент, в който ние сме достатъчно дисциплинирани да спазваме режима и диетите, които на нас ни допадат и същевременно да се чувстваме добре, а не да се ограничаваме постоянно, да си броим калориите и така. Но всичко има значение. Не казвам, че няма значение това човек да брои калориите си, защото аз, когато съм постигал моите успехи, нали, 90-дневната трансформация, която ще ви я покажа в снимков материал, да, претърпях доста лишения и същевременно трябваше буквално да се тъпча с храна, която ми идваше в повече в първите 2-3 седмици, но идва момента, в който когато отмине този период, организма свиква и ти започваш да разбираш, че това нещо работи и точно тогава идва другия момент, в който ти се мотивираш и си казваш, това има ефект, ще продължавам да го правя, няма да се отказвам. Сега не искам много да ви задържам, но това е моята идея на този канал. Тук искам да обменяме опит. Ще ви помоля в коментари да ми задавате въпроси и да казвате за какво искате да си говорим. Съответно аз ще ви показвам мои предишни успехи, мои методи на постигането на тези успехи и така. И се надявам да станем достатъчно, за да може това да достигне до все повече хора и да създадем една група, в която хората не искат да прибягват до някакви забранени субстанции, за да постигнат нещо или за да го поддържат, а просто залагат на естественото и на истинското. Защото аз мога да кажа, че няма непостижими неща, няма недостижими неща. Стига човек да е мотивиран, дисциплиниран и обран в действията си.
и наистина да знае какво иска, защото това е основният проблем при нас хората, че много често ние самите не знаем какво искаме и точно оттам идва и нежелания резултат, защото човек, когато не знае какво иска, не знае и как да го постигне. Така че, благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако съдържанието по някакъв начин ви харесва, абонирайте се за моя канал и ще се видим в следващото видео. Хубав ден на всички! Чао!